Тая къщичка посрещаше Садам Хюсеин и Муамар Кадафи. Това е подарък от Муамар Кадафи, седло за Камила. Имаме две такива в колекцията. Така. Други някои такива впечатляващи подаръци от това, а тук е това? Това също е подарък от Муамар Кадафи. Имаме сабия и кинжал, които са с филигранна сребърна украса. И на меча е изписана една от строфите на Корана. Доколкото разбирам, тук на първия етаж е бил добитъка, на втория етаж са живели. Са живели хората, като всяка селска къща. От тук ли идва тая селска хитрост на Тодор Живков? Вижте, защо хитрост? Хитростта е първата фаза на интелигентността. Не може да си интелигентен. Аз си го казвам слушно. Да, не, това е човек, който е имал здрави лакти и колени да пропълзи от вуловарче. Уникален е българския пример, защото за 35 години власт, наречете го диктатор, фюрер, падишах, султан, като си отиди, 5 години търсиха и не намериха нищо. Абсолютно един пирон, една птуха на негово име не намериха. Самото това е достойно за уважение. Има най-високите отличия държавни на 64 държави в света, при което с изключение на Англия има най-високите държавни отличия в цяла Европа. И би безкрайно интересно европейските лицемери, когато изведнъж, когато се награждавали като държавни глас най-високо отличие, пак казвам, изключение на Англия, като той не е бил и официален гост, скандинавски, южни, Япония, Азия, Африка и така нататък, 64 държави, изведнъж наборят за фашистска държава или тоталитарна държава, не сравняват с не знам какво си. Ех, тогава какъв е бил този, като се говори с най-големите държавни отличия? Много български политици биха могли да се изучат. Не знам неговите блага да са били повече от на другите. Е, сега ще видим експозицията. Всичко, което му даваха, е съхранено, с изключение това, което демократи и активисти го откраднаха. Те са много джипчи, голям джипчилък се разви след 10-ти нови. Трябва да ви кажа, че, например, откраднаха колата на Георги Димитров. Знаете ли за нейната история? От вас съм чувал, ето я, дори съм си извадил тук. Да, извадил... тази кола е, само 3 екземпляра в света има. Та марка е? Пакарт. Пакарт, ага. И тя е само една за американския президент Рузвелт, Чърчил министър-председател и Сталин. Когато Георги Димитров тръгва за България, Сталин, мое лично доверено лице, му дава пакарда, той е брониран, зелената, автоматична скорост, нещо уникално е било. След светлата дата, 10 ноември, я откраднаха някакви 91-2 и я продадоха в Чикаго за 3 милиона долара. Проследих и успях до Чикаго. Сега скоро... Какво открадна? Е, активистите, които имаха достъп. Демократи. Активистите и демократи, те са джипчи в голямата си част. И сега чух скоро някъде, че същата кола се продава някъде на вторичен търг за 6 милиона долара. В гаража на ЦК, който купи Надежда Михайлова тире Нейска, нали Нейска е сега. Фактически първият мъж го купи майче. Първият мъж, но се, така. Тя взе гаража на ЦК, непонятно как. А това беше гараж с огромен покрит паркинг за десетки, стотици коли с цехови такива диагностични, ремонтни, бензиностанции. Как го взе, така и не можах да разбера. Мен това ме мирише също на джипчисто. Но както и да е, там имаше също много коли с колекционерска стойност. Зилови, зисови, зимови от войната, които Съветската военно-тая контролната комисия, както и цялата английски и американски фордови и така нататък, бяха, една част от тях се съхраняха в гаража. Няма ги и тях. Не знам каква е мен съдбата. Самата Индира Ганди идва в Правец през 81-а година и... Ясно. Добре. ...е приятел в България. Това са подаръци от Африканския континент. Има макет на Александрийския парк, Сирибийския... Тая змийска кожа, тук е някаква огромна такова, огромен, какво е питолник? Това е кожа от питон, може би един от ловните трофеи на Живко, който не е предаден на музея на Ловно-рибарския съюз. Още подаръци от Либия, подаръци от Судан, от Мозамбик, от Етиопия. Добре.
тази витрина имаме подаръци от Мексико, от Съединените американски щати, от Боливия, от Перу, от Чили. Ето тази чиния е много интересна. Това е в нея граден отливка, държавния печат на САЩ. И тази чиния е изработена в 10 000 бройки. И това е една от тези бройки. По случай 200 години от обнародването и узаконяването на печата на САЩ. А отзад, където е купа с... Купа с образи на президент. Американските президенти. Не знаем точно кой е подарил, но тя е с козлата. Много фините порцелан. Имаме... От Куба гледам, че с Фидел Кастро. Да, Кастро е един от хората, които посещават Правец. Кастро идва през 1972 година в Правец. А в тази експозиция, която организираха тук, не видях много работи. Значи индонезийският президент му подари един пълн с очи диаманти. Диаманти ги няма. Не мога да видя къде са кинжали, саби с золотой скъпоценни камъни, които му даваха арабските шейхове. Този кораб е от емира на Кувейт, заедно с тази ракова. Бре. Също така имаме много подаръци от Япония, имаме много подаръци от Индия, няколко статуетки от ковано желязо, от слон. Това тук е за маска или какво е там? Тази маска е ритуална маска с кобри, която е от Шри-Ланка. Германски концерн Volkswagen му подари един Volkswagen Golf кабриолет. Жени го хареса, внучката, искаше да го вземе и той каза, виж какво, той е подарен в качеството ми на държавен глава, следователно той е на България, на българската държава, не можеш ти да го вземеш. Ако искаш да го вземеш, трябва да го платим. И го платиха в тия неща, аз съм бил свидетел, нали, в тия неща, колко беше предпазлив. Рогът и флуктиерата с филигран, която от филигранно сребро, е подарък от Константин Черненко. Другата флуктиера... Черненко, която... когато става генерален секретар ли? Да. Това е 80... Да, 80 и коя година беше? И трета някъде... Да, след смъртта на Брежнев. Да. Другата купа пък е подарък от Михаил Горбачов. Бре. А този рок? Рога и флуктиерата са комплект. Аха, те са от Черненко. Те са от Черненко. Най-отдолу снимката горе в ляво, зад Първанов. Там зад Жени Живкова, майче там една интересна физиономия се подава. Кой е охраната? Господин Борисов. Да, това е той, да. На откриването на паметник. И сега друга снимка, тук другаря Живков седнал. И до него право, да, вляво, да. Господин Борисов. Това е посещението от това, в Правец. Какво е взел? Взел ли нещо от Бойко Борисов от Тодор Живков? Еми всеки интелигентен човек има какво да се вземе. Взел е също, мисля, че спокойствие, концентриран, находчив, има игрова класа. Това е игрова класа. Живков беше игрова класа. Сега... Плюсови минуси, мисля, че трябва да е взел нещо от стила. Той имаше такъв директен стил. Работеше, беше много добър познач на добродет или положително отрицател. Много бързо ориентираше. С положителното отрицател, кой иска да работи. Много бързо ориентираше. Кой е подмазвач, нали, кой е удряч, кой е самостоятелен. Много бързо ориентираше, защото, пак казвам, той е тръгнал много от ниско. Прехванал е господин Борисов, прехванал. Плевнелиев се изпъчи, Русия води хибридна война срещу България, атакува, други веднага, господин Борисов веднага, ама не така, не може така с лошо, не можеш такива изрази. Не мога да разбира тази политика, може би той ще подготвя площадка за меко кацане, тъй като се вижда все повече проучване дава, че той неудържимо е позиция да бъде избран за президент. Аз между другото като комунист на Плевнелиев, че не може да бъде избран, всички проучвания това показват. Аз даже имам идея, преди исках Азиз да бъде кандидат, защото е талантлив и даже бях го обявил,
Но тъй като един талант, който България не бива да загуби, тъй като той радва хората с изкуството, сега има нова идея, която трябва да обсъда и да направи един граждански комитет, за да бъде издигната негова алтернатива на кандидатурата на Мичо Пищова. Не. Аз мисля, че го бие.